друг ангажимент общо сега, както и да е. Трябва ще му кажете. Санде е първи лаковник на Балканите. Ползите също са хора. И то суетно и доста понякога. Давам думата на нашия първ участник, Радосвета Кристанова от на Български институт, която ще ни запознае с зелените движения на къвър. Здравейте, колеги, аз вече се представих. Най-напред искам аз от твое име да благодаря на организаторите на тази проява, защото я смятам за първо изключително уместна и навременна. И от друга страна, защото смятам, че екологията никога по презумпция не може и не бива и няма как да се разглежда само в тесните рамки на едно конкретно общество, една държава. Националната държава и екологичните проблеми са две неща, които се намират в диаметричната противоположност. Затова този опит да се погледне на връзката между екология и политика на Балканите на регионално ниво, на една така исторически, културно и географски обособена общност със специфични екологични проблеми, бих казала, е много, много полезен. И просто дързайте в тази посока, аз каквото мога ще ви съдействам, включително и с моите студенти, тъй като и държа да кажа, че съм преподавател, преподавам по набеждаване, както се казва, екологична политика, устойчиво развитие от няколко години, тъй като нямаше кой да го направи. Това към департамент? Политически науки и франкофонската програма специално, на френските програма. Също така искам да кажа, че от друга страна разширяването на погледа на конференцията, защото аз проследих как течеше на реформирането на заглавието с екология и политика на Балканите и в Европа, принася едно друго допълнително и важно измерение, защото от една страна Европейския съюз като един нов тип политическа организация не съществува до сега, предлага най-амбициозните екологични политики и претендира да бъде лидер в екологията и в екологичната политика вече две десетилетия, откакто стана от Европейска общност, стана Европейски съюз. Много ми харесва също този исторически поглед, който може да се върви върху връзката между екология и политика, защото аз по професия съм филолог, но винаги съм била много силно изкушена от тази муза на историята, как се наричаше тя. Клио. И понеже моят собствен изследователска дейност, в основа на която ще споделя някакво впечатление малко по-късно, е свързана с, как да кажа, с историята на новите социални движения, специално на зелените движения в Европа. Като трябва да кажа, че започнах от зеленото движение в България, защото по някакво стечение на обстоятелствата, съдба и личен избор, се оказах в вихъра на някои екологични кампании, като се започна от кризата с отпадъците в София 2005 и се стигна до кампанията срещу генномодифицираните организми, в които по една или друга форма, като гражданско сдружение, което се сформирахме по това време и като гражданин съм участвала. Така че този мой граждански поглед, ангажиран, ти казвам, ако и към нещата, със сигурност ще проличи в това, което ще ви кажа след малко. Т.е. аз съм проследила развитието на един етап от зеленото движение в България отвътре като участник и после съм се опитала да го анализирам. Т.е. действително моето изследване е пример за това как човек, тръгвайки от локалното, стига до глобалното. Стигайки до глобалното, в един момент неминуемо отново се трябва да се приземи към локалното и надявам се, че това приземяване колегата Ковача след малко ще го даде. Аз винаги до сега съм говорила за зеленото движение в България, реших този път да припомня някои приноси на зеленото движение в Европа, защото зеленото движение, въпреки че знам, че първата зелена партия възниква в Тасмания, Вари партия, тя не е европейска, че първите големи прогреси на политическата, нали, на екологията като политика са в Съединените щати. Но в крайна сметка европейския континент, европейската култура създават тази култура, в крайна сметка, и този нов поглед към света, който включва и интегрира природата и жизнената среда и ги прави политически проблем. Проблем на политиката, проблем на съвместното живеене, който в крайна сметка превръща в един момент и самата европейска общност в лидер в тази сфера. Сега, на първо време, защо нова политика? Защото за мен е зеленото движение не само то, но той е един от главните актьори в превръщането на политиката, онази политика, която знаем от 18-19-те, дори 20 век, в нещо отживяло в един анахронизъм.
По няколко основни причини. Първо, причините са чисто обективни и те са свързани с спецификата на екологичните проблеми. Второ, те са вътрешно присъщи на самата философия на екологизма, който ни води като концепция в зелените движения. На първо място бих казала, че тази нова политика, аз се пиша от една нова политика с главно на, тя е, не я възприемете като нещо, което е реализирано. Тя е просто по-скоро една хипотеза, една възможност, един процес, който зелените движения, зелените партии в положение на последните 50-60 години в Европа и извън нея се опитваха да осъществят по една друга форма и много от ценностите, принципите и практиките, защото тя се превърна в практика, бяха все пак, колкото и да сме критични, бяха интегрирани в политическия дневен ред на обществата. Екологичната култура, знаем, особено в държави, като скандинавски държави, изключително висока. И както казва един френски изследовател Бозоне, ако на времето човек е ставал екологичен гражданин, в момента той се ражда така. Тоест, моите деца са много по-екологично настроени и много. За тях това е първа сигнална система. И това е един от огромните приноси, промяната на погледа към света и възприемането на политическите изменения на нашето взаимодействие с жизнената среда. Аз не обичам думата околна среда. Околна среда изолира човека и го прави враг на природа. Жизнената ни среда да се превърне в нещо, което е като въздуха за дишането. Това е една политика на ежедневието. А на първо място. Так, ще се върна и тук ще опитам да очертая няколко вододела големи, които са характерни за традиционната политика, извинете, или старата политика, и които екологичната политика и зелените движения се опитват да преодолеят и успяват да преодолеят. На първо място, това е традиционното противопоставяне, като говорим за международни отношения и национална държава, между вътрешна политика и външна политика. Екологичните проблеми предполагат, че разделение твърдо между вътрешна и външна политика не може и няма как да има. Пример, класически в това отношение, да речем, вие споменахте за екогласност, но знаете, че екогласност не би съществувала, ако не беше екологичния комитет за защита на Русе, който беше иницииран от 6 жени в Русе. И където всъщност проблема не беше националната държава и не националните заводи произвеждаха това замърсяване, което тровеше града. Един завод, ситуиран в съседна Румъния, отсреща в Гюргево, Съветски. Т.е. международното положение и екологията влязоха в силен конфликт. И тогава малкият човек, 3-6 жени, аз ще се върне на приноса на жените за новата политика, защото това често се подценява. Много често се подценява в България, говори се за екогласност, тези 6 жени често се забравят, защото те са изкромни жени. Живи са всички, слава Бога, аз съм правила интервюта с тях и ги познавам. Цонка Бокурова. Това е един такъв пример, показва, че външната политика и вътрешната политика са една отживелица на анахронизъм, който в рамките на новата политика просто трябва да бъде преодолян. Националната държава, като феномен на с езика на политологията, на социалните и хуманитарни науки, на модерността, на старата модерност, както наричат. Тя също е един анахронизъм в тези си измерения, в които е сега тя изобщо не може да се справи с екологичните проблеми и предизвикателства. Нужна е много по-широка и по-голяма рамка. На второ място бих казала, че новата политика надхвърля така наречените кливджи, традиционни, или вододели, както аз предпочитам да ги наричам, ляво, дясно и консерватизъм, либерализъм. Ако погледнете програмите на зелените партии и въобще посланията на зелените движения, в тях ще намерите един, казано от груби думи, буламач от идеи и практики, които се представляват черпане на човешки опит и идеи от най-различни идеологически течения на модерността. Значи, примерно, от една страна имаме и традиционно консервативни практики, като резерватите, където нищо не трябва да се пипа, всичко трябва да се съхрани така, както е завещано от предишните поколения. Консервационизма е много силно изразена. Много силно изразена тенденция в зелените политики. От друга страна пък имаме едни такива крайно, либертариански ценности и практики, като например това, че в крайна сметка те се отразяват на много и най-различни нива в политиката, но да речем широкия достъп на гражданите до процеса на вземане на решение, свободата, екологичната свобода, която е от другото лице на екологичната отговорност, и това, че човек трябва да има свободата да защитава природата, независимо дали има личен интерес в това или не,
предполага, колкото и дали да се оспорва, че обикновено зелените са в противоречие с либерализма, не, те са в противоречие с така наречения неоютралиберализъм, който няма нищо общо с класическия либерализъм и човешките права. В крайна сметка, либералната демокрация защитава основните човешки права, екологичните права, знаем, са вече фундаментални човешки права, те са част от човешкостта, както се казва. Ради, извинявай, а може би, когато говорим за тия неща, за либерализма при зелените, винаги трябва да се почваме с това, че американския и европейския либерализъм са различни. Да не се говори, че... Тоест европейския е наши. Именно. Това са вече едни други проблеми, дето наистина, когато си говорим с студентите, обикновено навлизаме в такива ни задълбочителни спорове на тази тема. Има ли... Лявото и дясното също са много спорни, когато става дума за... за зелени политики. Изобщо, както твърдеше, ако се не лъжа, лозунга на английските зелени, нито в ляво, нито в дясно, напред, казвате. Тоест, зеленото представлява една синтеза, много специфична и много интересна между най-различни политически виждания, представи за управление на обществото и на проблемите и на общите блага. И същевременно се представлява един нов синтез, който, нали, по принципа на количествените натрупвания, които водят до качествени изменения, водят до нещо съвсем различно. Би трябвало поне. Друго противопоставяне, което се преодолява в рамките на тази политика, е прословутото противопоставяне, което продължава да тече тук, ако видим нашите, нали, съвременни политически живот, между икономически просперитет и съхранена жизнена среда. Предполага се, че едното, нали, класическата парадигма смята и поведението, нали, на голяма част от политическите така наречени елити, администрация и експерти обикновено отстояват тезата, че едното се прави неминуемо за сметка на другото. Това са едни неща, които се насаждат в публичното пространство, за съжаление с голям успех. Това са неща, които понякога тези идеи се прокарват дори от представители на така, на едни институции, които би трябвало да са по-скоро на обратната позиция. Нали, Министерството визира Министерство на околната среда и водите. Чувала съм такива изказвания на публични форуми, че ние сега, нали, трябва да забавим. Всъщност, доказано е, много и анализи са правени, сериозни, научни, че крайна сметка съхранената природа и добрата жизнена среда е само един от компонентите, които водят до един такъв стандарт на живот, който пък води до икономически просперитет. Т.е. тия две неща изобщо не могат да се разглеждат толкова просто. И в крайна сметка това е едно деление, което продължава през последните години, сякаш се опитаха отново, нали, с кризата да бъде изведено на преден план, да кажете, хайде, сега задръжте малко топката, стига с тези високи екологични стандарти, не е възможно, защото хората се гладуват и са без работа. Но виждаме, че специално с това изследване на Alpha Research, колкото и да е несериозно, което преди малко ви демонстрира, показва, че като че специално българския народ не се хваща вече много лесно на такива изказвания. Това е друг въпрос, доколко политическите елити са втръснали, доколко системата отчаиваща и, нали, нивото по доверието към институциите е такова, че всеки политик, нали, се възприема като лъжец и престъпник, за съжаление, оттам нататъка. Дори тези, които минаваха преди години, вече престава да... Но може би това се дължи на едно засилено обществено съзнание. Аз смея да твърда, само тук много голяма скоба отворих, но все пак, че то се дължи до голяма степен на тези успешни зелени кампании на българското гражданско общество последните години, които повишиха рейтинга на еколозите, на екологията в България. Тези и млади, не толкова млади хора от няколко поколения, които вече постигнаха на европейско ниво, на наднационално ниво, ни страхотни успехи, както беше, например, закона за рестриктивния закон, най-рестриктивния може би тук. Се твърди, че в Европа по отношение на отглеждането и комерциализирането на геномодифицирани организми. И още един вододел, който е за мен е много интересно, че се преодолява в тази нова политика, това е, на пръв поглед, нали, изглежда много елементарно, това е противостоянието на човека и природата. Или, казано с други думи, култура и натура, култура и природа. Обикновено зеленото движение често се възприема от хората като някакви ни хора, нали, които защитават птичките и привичките, те са експерти, те са еколози и че съхранената жизнена среда и съхранението на природата, опазването на биоразнообразието би следвало да се да ограничават някои така насъщни човешки дейности и потребности. Това от една страна е така. От друга страна обаче именно екологизма, именно зелените движения всъщност показват, че човекът е човек само във връзка с жизнената си среда и само във връзка с природата си, колкото по-автентична и жива е тази природа, толкова по-жив е той, толкова по-живо и проспериращо обществото. Тоест това преодоляване на тези много изкуствени
видели, е на лице не само като идеология, и като практика, и като на всички нива. И от най-горното до най-долното. Например, за мен е много добър пример е Европейската мрежа от защитени територии, да кажем Натура 2000, която предполага един философски нов подход към именно към опазването на природната среда, жизнената среда, като интегрира, т.е. не изважда от нея човека. Естествени културни форми на живот, които продължение на десетилетия, столетия и хилядолетия, свързани с тази среда, са успявали някакси да съжителстват, при определени случаи трябва да се опазват и дори се дават пари за това, за да може човека да остане в тази естествена среда и да поддържа екосистемата. Това е един пак нов подход, това е едно развитие на самата екология, на самия екологизъм, за което голям принос имат не експертите еколози, ами така наречени трудови граждани. И още две забележки, аз много неща може да ви говоря, много неща си бях набелязвала, но смятам, че не е необходимо, може би после дискусията вие ще имате въпроси, с вашите изказвания ще добогатите тази концепция за новата политика. Ще ми се да кажа още две неща, че зелените движения и новата политика преодоляват противопоставянето между професионалисти в политиката и аматьори в политиката. И между, да кажем, учени, специалисти, експерти, хора, които на които има мястото да се, и които имат възможностите, компетентността да се занимават, и такива, които не би трябвало да се занимават с неща, защото екологията сама по себе си е една нова наука, и изобщо новата наука, науката на 20 век, това е едно друго измерение на екологизма, че това е неразривно свързано с науката, прави често пъти невъзможно и трудно разбираемо самото естество на екологичните проблеми. Глобалните екологични проблеми, да речем като ефектите от глобалните затопляне, не могат да бъдат почувствани от обикновения човек в неговото ежедневие по този начин, по който те реално съществуват. Тоест, затова се изискват едни определени знания. Нещо случило се, затова се казва, че богатите страни вече и богатите понякога плачат екологично, защото това, което направено някъде по земното кълбо, ако на времето се смятало, че богатите общества са екологично по-проспериращи, защото един богат човек може да си позволи да живее в по-добра среда, има ресурсите да го направи. Сега вече това е трудно, трудно може да се поддържа такава теза. Виждаме урагана Катерина, виждаме най-различните видове природни бедствия, които връхлитат най-голямата световна сила Съединените щати. Някой казва, че това е в рамките на шегата отмъщение Господно и така нататък. Но това са едни толкова сложни процеси, които изискват високи знания и компетентност. Не случайно зеленото движение, най-големите фигури, първите фигури, които правят популярни тези идеи, са учени. Една Рейчел Карсън, един Фрат Фрид Шумахер, например, който е професор по икономика, автор на идеята за малкото е красиво, но той е тръгва от едни икономически идеи, в крайна сметка. Един Бари Конър, да речем. Така че, всъщност, в самата логика на зеленото движение, гражданите са и експерти, и учени, и политици. Тоест, те са политическото действие, експертното действие вървят ръка за ръка още самото начало. А това е така, защото една известна, доста така популярна и придобила парадигматичност, как да кажа, теория на американския социолог Роналд Ингелхарт, казва, че зелените движения всъщност са на прокарвани от хора един нов тип човек, нов тип личност, който който може да бъде наречен критичен гражданин. А той е критичен, защото е знаещ, защото е компетентен. А е компетентен, защото е образован. А е образован, защото самата система, която създават социалните държави след Втората световна война, позволява един широк достъп на хора до места, в които в традиционните елитарни общества не е било възможно. Широкият достъп на жените, широкият достъп изобщо на народните маси, както свикнем да ги възприемаме, до училището, до средното образование, а и до университетите. И това води до една тиха революция, както нарича Ингелхарт, която променя ценностната система на цяло едно поколение след военно. Тази ценностна система после рефлектира в едни нови идеи и нова представа за света. И той вижда в зеленото движение една кристализация точно на тези ценности, които той нарича постматериалистки. Човек, когато нещо му е, психологическата така реакция, психологията твърди, че се цени нещо, което е рядко.
Когато това нещо бъде задоволено, удовлетворено и то трайно, да речем, физическа сигурност, икономическа сигурност, човек започва да търси други неща. Не му достига, да кажем, лично признание на неговите качества като личност. Не му достига уважение социално, не му достига, да кажем, красив пейзаж през прозореца, и това са неща, които той започва да цени. Така че, на мене, което ще завърша, критичният гражданин, който така прозира през тази зелена и нова политика, той е една надежда, както кажа, той е един недоволен гражданин, но този недоволен гражданин, в крайна сметка, до голяма степен да допринесе за това демокрацията и екологията, въпреки големите противоречия, които съществуват между тези две идеи, защото някои еколози твърдят, че зелените мерки много по-лесно, екологични политики много по-лесно могат да бъдат прокарани с един авторитарен режим, нали, с повече контрол, с много по-големи регулации. Това е така, но без активното участие на гражданите малко трудно това би могло да се случи. Затова да, демокрация, но всъщност това завършва. Новата политика е една политика на разширеното гражданско участие и политика на по-скоро на основаваща се на разширяваща демокрацията, бих казала, тук това не е мой термин, използвали са го учени преди мен, това е една политика, която демократизира самата демокрация. Защото демокрацията не е нещо зададено веднъж завинаги, тя е процес, ние я правим. И това е единственото преимущество на демокрацията при всички останали режими, май си остава тази възможност то да не се превърне просто в догма, а поради реалната възможност да участват хора в процеса на вземане на политически решения, тя да се развива и никога да не достига до идеалното състояние, до някакви, нали, светло бъдеще. По презумпция тя отхвърля представата за светлото бъдеще, но предполага възможност за непрекъснат стремеж към светлото бъдеще и по-добър, в крайна сметка, живот, едно по-добро общество. В този смисъл води до обществен и личностен просперитет и прогрес. Благодаря ви за вниманието. Мисля, че тук би трябвало да сложа точка вече. Само да ти кажа, че международните финансови институции са по-големи защитници на авторитарните режими, като прокарвачи на екологична политика. Видял съм го лично и съм го чул. И от Световната банка, и от ТВР. Не съм чудо. Как е ли са тия неавторитарни? Не, но понеже от тебе съм чувала, че... Не, не беше от тебе. Може би да е бил и Андрей. Че някои... Само с бой стават някои неща, не стават с благо. Аз не ги съм смятал, че... И затова правил ли лав и цитат не е изломал се тетека, ми е изом дръвце по газа. Сега ще имаме и как дискусията накрая. Дискусията накрая, да, благодаря на Радосвета за това обстойно въведение в предизвикателството, пред които са изправени зелените движения в съвременното ни общество. Всичките противоречия, които трябва да се преодоляват.